Злоупотреби за десетки хиляди левове за пенсии се разследват от прокуратурата. Над 7 хиляди решения на ТЕЛК са обжалвани от Националния осигурителен институт за последните две години. Това сочат данни на НОИ, предоставени на Нова телевизия. Как ще се спрат злоупотребите в системата, разказват Ева Костова и Марина Цекова. Илия живее в Бухово и е със 100% инвалидност. Страда от болестта на Бехтерев, епилепсия и умствена изостаналост. Така се е родил. Доскоро ТЕЛК му е присъждал чужда помощ. Преди две години обаче Илия е оставен в ръцете на 84-годишната си майка. Лекарската комисия решава, че чужда помощ вече не им е нужна. Какво му е най-трудно да прави? Еми всички движения, които трябва да се навеждат и да се изправят и да дигне Господ. Господ ще ни помага. И докато семейството на Илия разчита на помощ единствено от Бога, в Кюстендил държавата давала хиляди левове на напълно здрав мъж. Емил Илиев симулира умствена изостаналост. Получавал финансова помощ, а съпругата му останала личен асистент. Също срещу заплащане от държавата. Социални работници от изнесеното работно място в ромския квартал Изток при посещение на адреси виждат господин Илиев да управлява лекотоварен автомобил. Емил вече бил в затвора, но е по-скоро изключение. В момента само НОИ контролира ТЕЛК решенията, но само по документи. И затова средно на година се обжалват около 2% от лекарските становища, а блокирането на пенсии от прокурор е още по-голяма рядкост. Въпросът е да не се злоупотребява с системата и все пак средствата за хора с увреждания да отива за хората с най-тежки увреждания, тези, които имат нужда от това. Затова предлагаме втора комисия. Освен от лекарски екип, всеки човек с увреждане ще се оценява и от социална комисия за по-строг контрол. И за да може повече хора с увреждания да работят. Все още обаче не е ясно кога реформата ще влезе в сила.